Хора, вали дъжд. Нас ще е пуснала музика. Целият град да знае, че сме пияници. А това не е вярно. Нашата пияница. Вали дъжд. Даже има и грамотевици. Повози в моята кола. Знаеш ли? Знаеш откъде ги пускам? От зергите. Зерги. Така. Ще има втора част. Да. Гледа. Що ми звъниш, ма? Гледа. Ова душа ми Ора, вали дъжд още. То си личи, вижте небето, какво е сиво. Даже това е съборено. Отивам да питам майките дали може да се разходи.